Ето как да оправи с проблема с това нещо. Първо, ето при мен как се появи. Всеки път ми се появява след като справя iPhone. Най-вероятно проблема при теб е това. Е това нещо ти излиза. В момента пише, че не съм изтеглял джавата, пък аз съм го изтеглял, брат. Виж. Аз съм го изтеглял. Java версията. Значи ако не ми вярваш, ето виж, като отворя Майнкрафта, ми го отваря. Ако е по-различен проблем, ми пиши. Ето ви сега как се отваря Майнкрафта. И след ето виж, джавата всичко ми е изтеглено, пък тук ми показва, че не е изтеглено и не се отваря. Така, има две решения на проблема. В този клип ще ти покажа двата решения. Ако не ти помогне, ми пиши в TikTok. Първия проблема е, че трябва да изтрие с джавата. Като влезеш в Windows, Settings, Apps, към Apps, тук тършачката пише с Java, ето то излиза. Трябва да го изтриеш. Ето готово изтрие се. Същото го правиш в компютъра. Аз съм го изтеглял в документи. Ето това нещо, го призметва. Го слагаш в кошчето. Empty. Готово. И всичко е изтрито. Ако не ми вярваш, ето натискам тлъча, не ми дава. За да се реши този проблем, първо наново трябва да изтеглиш тези неща. Натискаш тлъча, това ти излиза, нали? Окей. Натискаш окей. Окей. И не го изтегляш, първо стартираш сървъра, изтриваш всичко, нали, което показва джавата от настройките и от този компютър. Ето, натискаш старт сървър и то се отваря. Ето, отвори се. Ето. И след това, нали, като си натисна там нещата, ти отваря това нещо. Download Java for Windows. Натискаш и това шелтото, натискаш. Запазваш го, например, в Download, Save, излизаш, отиваш в този компютър, в Downloads и ето го това, което си го изтеглил. Два пъти го натискаш. Тук Yes. Install. Изтегля се. И си готов, брат. Ето. Ако проблема е някакъв друг, ми пиши допълнително и ми прати клип. Ако проблема е някакъв друг, ако не е такъв проблемът. Ето, че се стартира и в момента ето настройките на сървъра 1.20.4 и просто Enter the Game натискаш. То вече. Значи, първо да поясним. Първо видя кое изтрих от настройките джавата и от този компютър. След това, като си ги изтеглил, след като си ги изтрил, отново ги изтегляш. Отива в мултиплеер, както предишния път ме изхвърли, Join the World и пак повтарям. Ето, малко ми лаки. И ето, готов ти е. И сега ако
искаш да спалниш това нещо, първо чакай да го изтрия. Bedrock Delete. Сега, ако искаш да направиш този Bedrock, пише с командата. Първо влизаш в Game Mode, т.е. в Creative, като напиша с тази команда в Creative. После Bedrock, значи пишеш това Bedrock, не това, Bedrock 15/9. Bedrock Create 15/9 в чата. И си готов, ето. Ето. То автоматично ти ги слага, брат, ето. И надявам се да съм ти помогнал, брат. И да, това беше. Надявам се да съм ти помогнал. Ако проблема е бил друг, ми изпрати ти клип, какъв е бил проблема, и ще се опитам да ти помогна. Чао!